Нищо не виждам! Шефе! Ей, трябва да викнем шефа! Хайде! Има се. Добре, съобщение до шефа. Изпратена! Аз съм шефа. Какво искате? Кой има? Намерихме засечен канал! Шефе, да го бомбардираме ли? Не, ще отидем да го видим. Добре. Аз гледам. И се мъчи да видя нещо. Ето го там! Ето го кадъра! Може да е извънземно! Виждате ли го? Прилича на извънземно! Където? Ето го, виждате ли го? То може да изчезне всеки момент. Ето го! Може да изчезне извънземно. Изчезна! Изчезна извънземното. Какво ще прави сега? Едва продължение.